вечер. Добър ден или добър вечер, няма значение. Тъпничко е, така че изгубих представа за времето. Винаги се вълнувам, като излизам на сцената. Това, което искам да споделя с вас е, че след 3 месеца ще празнувам 10 години, както стартирах в ЕЛА. 10 години от живота ми, които гледам тези хора и просто осъзнавам дълбоко в себе си колко съм благодарен на това момче, което взе решението, ония Росен преди 10 години, да започне нещо, което не разбирам, само го мечтае. Обаче аз имах готовността да платя цената, да действам въпреки всичко. И живота е един вълшебник, защото той наистина те среща с хората, които отговарят на това, което търсиш, хората, които вибрират на твоята вибрация. И в този момент всички от тези трудности, през които си минал преди да стигнеш до хората, някак си изчезват за миг. Защото често днес чувам хора ми казват, трудно ми е, не мога да намеря хора и така нататък. Не може да намери себе си. Няма нищо общо с хората. Днес аз искам да благодаря на господин Демитриус, който каза нещо много важно. Моето мото винаги е било всичко зависи от теб. Защото само това е в моята власт. Какво означава всичко зависи от теб? Този резултат не е мой. Той е на екипа. Всеки един човек от екипа ми е допринесъл за това аз да достигна до възможността да получа 13-ти бонус. Благодаря от сърце. Но това, което винаги е зависело от мен, е да вземам решението да продължавам напред, въпреки всичко. Когато нещата изглеждат, че не се случват, да ги направя да се случат, за да бъда за пример на хората в екипа ми. Това, което винаги съм целял, дори в най-трудните моменти, защото има такива. Днес някои от вас, които за първ път присъстват и чуват нас с опита да говорим за трудности, може би това за вас ще бъде причина да си кажете, че бизнесът е труден. Обаче той не е труден. Той не е труден. Трудно е решението да вървим напред, да преминем през предразсъдъците си, през ограничаващите си вярвания, да преминем през хората, които по някакъв начин ни провокират, дали всъщност ние сме готови да стъпим в света на предприемача. Защото ЕЛАР е бизнес. ЕЛАР е голям бизнес. ЕЛАР не е компания, която предлага добро алоэ вера, едни много хубави продукти. Това е истина. Обаче има други компании, които също предлагат добри продукти. Но никога, никога няма да намерите компания, която предлага този маркетингов план, която ни дава честа да имаме такива уникални, прекрасни хора в лицето на всички, на госпожа директора Иванина, Мартус, Апостолос, тези чудесни лидери, които виждате, уникални екип на ЕЛАР Health & Beauty. Това нещо е велико, аз ви казвам, аз живея 10 години, тая мечта. Стоя на стола и си мисля, че стана преди малко всичко. Толкова бързо мина, а пък в същото време толкова много пътешествия, толкова много уникални моменти, толкова много чудесни, прекрасни, невероятни хора, с които живота ме свърза, но аз не ги чаках да се появят. Аз не се молих да дойдат, а аз постоянно ги търся. И до ден днешен аз поставям цели. Всеки месец работя за първи линии. Който е в бизнеса знае, а който съвсем скоро е започнал да победа и ще разбере. До ден днешен днес си поставям цели да имам личен рекорд в месеца, да имам нови джуниор менеджери, да имам нови 6-9%. Защото никога не мога да бъда за пример на моите партньори, ако аз самия не показвам, че това нещо е възможно. Учил съм от всеки един от лидерите и имам удоволствието с някой от тях да бъда много близък приятел. Моя съвет към вас е,
Повярвайте, напишете си го с големи букви. Всичко зависи от теб, никога от хората. Защото когато знаеш и вярваш, че това е така, ще срещнеш други хора, които вярват, че това е така. Никой в ЕЛР не успява заради другия. Всеки го прави заради себе си. Именно затова вие срещате хора, с които да работите и да ги подкрепите да го направят заради себе си. Не заради вас, заради себе си. Така че осъзнайте, това нещо е нещо велико. И другото нещо, компанията го казва и аз ви го кажа. Гледайте високо, хора. Всеки един от вас е уникално същество, божествено същество. Разбирате ли го това нещо? Няма друг вид като човека. Уникално, съвършено, невероятно същество е всеки един от вас. Ако не вярвате, провокирайте се. Вижте потенциала, който се случва в вас. Вие не знаете какво представлявате, какво притежавате. Аз съм човека, който ви обещава, че ако вие си поставите за цел всеки месец, продължение на 6 месеца, да имате по 5 първи линии, да работите за минимум 5-6-9%, питайте вашия лидер какво означава това и как да го направите, ако ви изглежда непознато, ако сте нов партньор. Поставете си цели да станете оргалидери, дори сребърни оргалидери, нещо смело, нещо, което да ви гръмне главата, да ви гръмне ума. И ако не успеете да го направите тая година, ще постигнете минимум това, което със сигурност няма да вярвате, че може да ви се случи. Казвам ви го от сърце. Обичам ви. Благодаря още един път на моя екип. Без моя екип аз съм никой. Без компанията нямаше да имам тази възможност. Така че благодаря ви, бъдете щастливи, обичайте си, обичайте. Знам, че можете да ги постигнете.